Здравейте, аз съм Ангел Доганов от Athlete King и ви представям Full Plank Tutorial. Оп, как е, братле? Гледах едно клипче вчера с три тайни за научаване на планча. Ей, човек, аз тък му ще да ти кажам, че от 5 години го мъча и все още не мога да науча. Трябва да има и по-лесен начин. Момчета, спрете се малко. Има и слушайте. Как ще направят хората, които ни гледат в момента? Няма нищо мистериозно и тайнствено в научаването на истинския фул планч. Ако искате да разберете как става перфектния фул, останете с нас и ще ви покажем упражненията, които трябва да направите. Преди да започнете да тренирате фул планча, ви трябва нужната подготовка. Това са базовите упражнения. Първо набирания, около 15-20, обаче с правилна форма. Изплъвате лактите до края, бърдичката догоре. 15-20 са ви достатъчни. Добре, спрете ти. Така, лицеви опори, с правилната форма. Около 50-60. Бавно, за никъде не бързаме. Така, добре. Така и около 40 ковички. С правилната форма. И плавно. Така, първото упражнение е тък планш. Много е важно да е с правилната форма. Лактите изпънати, гледате линията да е права, 10-15 секунди са ви предостатъчно. За да може да преминете към адванс тъка, при него от вас се изисква да удалечите просто колената по-назад, пак гледате формата да е права, 15 секунди са достатъчно. Продължавайте към по-важните упражнения. Така, най-важното упражнение според мен за планча ви е планч лина. Така, разположението на китките. Едното разположение, пръсти ви сочат напред, другото е настрани, а третия вариант, който аз предпочитам, е назад. В този случай има по-малко вероятност да си контузите китките, но все пак всичко опира до вас, вие си изберете. Така, за планч лина, формата пак е много важна. Заставате на шпиц, така, не така. И се давате максимално напред, колкото може да издържите. Около 10-15 секунди, докато ви стане по-лесно. И постепенно се опитвате все по-напред. Така, второто упражнение са пушъпси в планч лин. Това ще ви удари жестоко в рамената. Така, давате се напред. Около 5-6, ако можете, добре и така напред. Допълнителни упражнения, за да подобрите формата си на планча. Така, първото упражнение е много забавно, ще ви хареса и помага. Просто се вървите на планч лин, забавно е. Може да се обиколите парка така. Така, второто упражнение, това е за скапулата, сега ще ви покажа какво е. Така. Това упражнение ще помогне за формата на планча. Също може да го правите на лицела. След като планч лина и другите упражнения са ви станали малко по-лесни, вече може да се ориентирате към страдал планча. Просто се стремете да го задържите към 5 секунди поне. Изплъвате колената на макс
Не искам такива крака. Ще е грозно. Ето така. Към 5 секунди поне. И така просто увеличават секундите малко по малко. Докато стигнете до 15 секунди са достатъчни, за да тръгнете вече за фул планча. Така, нека видим фул планча още веднъж. Така, тягате цялото тяло. И това е. Това беше фул планч туториал от Athletics. Надявам се да ви е харесало. А ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да харесате клипа и също и да коментирате, ако искате да има още туториали от нас, като разбира се коментирате какви точно искате да са те. До скоро! Bye! Peace! Удри го пък! Що? Ай, върви. Върви, брат. Ари, ело. Чакай малко. Ето. Ари, вечек. Ари, вечек. Върви, моля се. Върви малко. Майка тя. Така, бръмбара. Върви на планч лин. Заспа на планч. Не знам дали е настрадал, защото има много крака. Но все пак, ай, мърдея, брат. Да, мисля, че е добре. А, така, да, и му е.